хора, аз съм Speedy X, в момента съм с Геннадий и Тачко. Ще направим една кампетка тук с едни трима турци, които не са толкова слаби, предполагам. Мисля, че са силни. Ако ви хареса видеото, дайте един палец нагоре, абонирайте се за канала. Да. Сега да видим какво ще направим. Сега с моя екстравагантен мерник. Наистина е такъв. Ти, той е лилавия кръст. Да. Пази, защото сатаната да се греш твис. Ама трябваше може би да е жълт, златен, за да може да е още по-реалистичен. Аз обаче не иска Геннадий, така кажи на Геннадий къв съм, къв добър станах с АВП-то. Да, особено като ги целя с ноускоп през цялото време. Ох, ти са добри. О, да, да. Кои са добри? Те ги съперника ли? Да. Да. А що са добри, защото са двама на мид човек. Е, той двамата целят, аз дори не ги виждам. Единия го видях, ама... О, мале... Ти заболя. Е, оцели. Не, не съм го оцелил. Ядосам се. Ма защо се занимавате с тях са... Добре, не мога да мина от другата страна. В принцип... О, аз нямам тап, човек. Аз обещах на 10... на 10 съба giveaway, ама... Аз го направих вчера. Боже, пига. Чули ме, напили се съба, кога ще нямам лице. Окей. Бе, дано и мир... Този мир, всичкото му е златно, да има нещо как е разкоп него да мачкаме наред. Бъркане. Ооо, пейст пушкат мид и лолър. Ма няма да стане, ние също пушкаме мид. Ма сме много на едно място, това не е. Поръчна ли е този мир, бе? Да, защото сума ти турци играем. Турци, вау. Ама опа, един мид. One middle. Ох, пиленце, къде отиваш, бе? О, бе, моля ви са тука. А, one middle door. Аре умри, бе, аре умри, ей не умря. 7 HP middle and 1 short. Добре. 1 short. Не, не стъп, да, ето. Добре, браво на нас, добре се справихме. Страхотен първи рунд. Просто някакво самодъхън да си имам. Правя, те го страхме в рунд. Добре, време е да играем на пиле сурис. О, дай ми го, аз ще дам маг десятка. Ох, добре. Аз там аз се настроих мерника и ти... Добре. Ето бе! Аз за код... Хубаво. Аз са... Окей. О, ражби, само дет не съм за ражби. Да бяха казали по-ран да не взимам пиле. Рази, да играя пистол. Еми зеления. Опа! Видяхта. Оцелене. Охо, калашнич. От ловър. Давай. Да, плент. Чакай, тунел. Трябва да пазя тунел. Има един мид. И тунел трябва да стигне. Тунел. На малко е. Добре. Колко асиста взех? 3 асиста. Аз просто се дърпвам, човек, нали? Аз взех пи 2000. Някой иска ли пи 2000? Someone want пи 2000? Аз имам. О, аз съм без броня. Какво казваш, Генари? Ко дърпа даката и към века дърпам? Ко дърпа? Да, дърпа на заре, защото. Да. Ема нищо, той даката след малко ще си включи, чакате. One is B. Да, ставам много човек. Айде, давай ти. Let's go B because so many RNA. Ето, рип просто. Така, не пушкай сам. Що пада? Опа, идва. Ето. Ей, затова че викам... Close. Малко е. Трябва съм да сега. Чакай, ще използвам ноускоп. Ох, ти са пушкал, бе. Ти са ми пушката в ти спама. Ето, рип. Браво. И то беше нормално, като вземат бомбата да дойдат при нас. Очаквано беше. Аз да играя ли АВП? Не. Не, ще играя пилешки, защото се надъхах да мачкам с пиле. Аз ще играя содов. Окей. I will say... How many are going B? Ти беше много зле, мисля, че на английски, ама много добър английски можеш. Да, нали? Един. One B.
Only one big. Let me go first. Аз обаче бързам, защото ще дойдат от... Айде, тотос... Тос... Гери. Кой? Гранати! Гранати! О, вече са много. Май са много вече. Хубаво, ако можеш да, да пленетни ти ще е добре. Бей да се показва, че на мит, okay. Аз... Ама ако не искам да пленетни, какво става? Тока са една бъде, не ме баше. Да, си репорт. Протрабвам се. Виж къде я пленетнах. Не видях, на кутия ли кръче? О, къде? Инфо някакво? Да, мити, мити. Окей. Аз гледам това. А, тунел. Тунел, тунел. Най-мо тунел. Аре бе. Найс, найс. О, Дага, ти ли беше тука, бе? Да, бе. Аз си мисля, че някакъв друг играя. Добре, мерси, че ми помогна, защото ни го целих, ама... Не е достатъчно. Найс, AK. Don't buy. Малка. Казах да ни купуват и си. Ей ми, ти накрая се върцака. Е, аз ще го взема, аз ще го взема. Аз ще го взема. О, мага, то се любил те толкова е. Аз си взех... Какво? А, да, взех тъп калашник. Не е Red Wine. Трябва съм саднат. О, нещо, рестарт си е. Плиз! Аре бе, никой не... Още не цъкна, бе. Сега сме без тебе за малко. Ей ми тъп. Чото не цъкнаха пушка. Пушка и пушнети, бе. Кво ще ма стреляш, бе? Ах. Чакай, лор. Има един на лор, май. Къде, бе? А, той може да е пуснал. Къде е той, бе? Аха. Ох, мале, цял съм вода. Ама сме трима. Плент. Да. О, лонг. Пит, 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 донт пик, донт пик. Той е тука, дали ма вижда? Не. Той е цели кутия. Ама да. Аз така се виждам от... Опа. Ето. Опа, видях го. Е, аз го видях. Уууу. Той заболя. Good job, please. Той заболя като... Кофичка, чай да аз нища помбая. Аз съм пасивен играч. Най-добрия. Най-добрия, да. Най-добрия на Балканите. Да. Окей. I think one long. Окей, то умря. Не, наистина умря. Planting for potato. Playing for long, playing for long. Да, аз съм там. Аз съм на Long Beach. Тъй, че бомбата за Long ли е направена? Тук гледам не е много за Long. О, браво да. Опа! Last long, 40 HP. Как всичко го спектейтват? Всичко го спектейтват някакси, бам. Аз кога да взимаме така? А не, положаваме ищи. Има едно АВП достатъчно. А, две АВП, това не е добре. А, той две са достатъчно. Да, достатъчно са. Найс, nice, бани. Това е много... мисля, че трябва да е оцелен, ама бомбата е на бе, така че тази имам да отидем. Ох, трябва ли бомбаджет? Ух, мале, каква кофа му нанизах на тоя. Бомбаджет на умрява. Няма ходиш на лонг. Няма ходиш на лонг. Дака, тръгни към... Тръгнах към бър. Добре. What the fuck, това UMP забавя толкова много движенията, човек. Добре, ох, мале. Пум, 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 пум. Ох, как ми скара къла той пичага. Е, добре, че е и клер, ама... Да, ама то хубаво е и клир, ама то той е... Той е зе 4 човека с той нещо. И ми стара това. Lower man. Lower. Coming. Mid door. О майко, то са... То са ще кучен човек. Няма. Той тук ще... Това е мис... Сега тук от... Там ще... Ето тунел. Сега тук ще там свайпе. Стигал! Стигал, направо му го наниза. Трябваше да мине отзад. Ако беше минал в гръб, можеш да... Да мине отзад? Имаш да мине. Ей, Геннадий! Много хубав реч. Ама аз почвам да играя АВП. Но аз пак съм с това. Не е хубава реч. Аз вече почвам АВП, може да мисля като Лайнар да загубим АВП, ама нищо. Целта е фон. Аз загубих АВП, човек. Нищо. Абе. Опа!
Ииии, стига бе! Глед сега, Middle AWP. На сърът от. Как ще го насъра по най-мазния начин? Остапич. Няма да... О, спя! А, на Б има калашник. На кутия. Ти къде бе, пич? Nice yellow. Кой е yellow? Аз не съм ли лоб? Що ми вика nice yellow? Де ще ходиш ти? А, цете има... Добре. Алдемор. О, ще дош... Отзад, отзад, май. А, не. Сори, бе. Лол. Аз как взем АВП, by the way? По-полека е така, изкараш ме, какво в момента? Знаеш какво стана, бе? Уби един и уби после с отборника си. Аз знам обаче къде се появи. С един куршум два заеха, човек. Да. Буквално. Пусти. Опа! Опа, един мит. Ей, мисля го. Инфо някакво може да ми дарече? Окей, идвам при вас. Май се повече на лонг. Ай, чисто. Хубаво, ей, клир. Аз ще ги целя с ноускоп, ако ми трябва. Що не е приятък ти за лонг? Защото не знаех дали лонг е чист. Ако ми време не беше. Окей, окей. Аз ще стана на цветия да видя, ако ми ще дава. Лонг има. Окей, има един лонг. Абе, са преместят така. Ей, че го миснах, пит! Ауто, тулон, тулон, тулон. Пит, пит, пит. Не се показвай, не се показвай. Им АВП и ауто са. Ето го един, видя го. Ляво. What? Нямаш как го. Видя къде ми беше медика, аля? Алдека, алдека. Да. Нямаме. Задържах ми го достатъчно. Good job. О, той си изгубя. Той си изгубя автото. Yes. О, yes! Ама сега няма АВП. Няма да има кой да бие кофе на мид. Добре, дака играй. Окей. Аз обаче ще взема Pro 90. Взема Pro 90 и почваме. Какво про? Ще взема... Руското 90. Руската 90. Диверсторка. Раш, нон-стоп. Ох, за стоя флаш сигурно ще раш, на. Ей, ти ми раш, не дикаме някой имя. Опа, някой изперка. Някой така риджва, аз ще се стана в тези спаун. Защото ти е 100 против на шмен зад нас. Охо, аз тук бегам. Туби, туби, туби минимум. Се, чули го къде е? Да. Бях къде беше. Добре. Тук загубих пидайнтито. Пронайнти бе, стига са пин. Загуби си пидайнтито. Загубих си... цензурата. Добре, иди ми със очи мина на бей. Бомбата никой не е взел. Така, да ни... О, видна, къде сте сега? Къде да учим? На А или на Б, защото... Не, вече пушнали лонг, човек. Окей, okay, I coming. А, е, лачи на Б, моля ви са. А, той един остана, добре. А, ще си плента на моето любимо място. Интересно ме е, къде ли е другия? В ти спаун. И аз, и мимо оставете тук в тунел. Сити, сити, сити. На ой сайт. Давай да изставим бомбата, да изставим бомбата. Найс! О, пиленци, някой ако иска пиленци, има пилец. О, то се на едно кръв. Да го взема ли пилето? Да го взема... Е, не взех пилето, сори. А, ти имаш... Ти имаш 12 клинчи, ти му играеш дори АВП. Си имате гифт, тя. Изчакай още рунд и... Last round не гифт. Ти мога дропиш за мен, ако стане пари. Няма да. Добре. Днеска не съм цепил ноускопове с АВП. Ама с пилешки нанесах. Ем, то я. Има пиле на мид. Има пиле на мид. И се джутам. Ме удари. Опа, two middle, one scout.
Опа, загубихме бомба, това не е добре. Имаш... Добър удар. Ох, то смок, си добра. Има смок на... Аха, сити! Къде си ти, бе, ма? Ами, долу слези на сити, аз го видях как слиза от шорт. Окей. Мид. Аха. Какво се случва тук, бе? Те тука са си разказали историята на стикерите. Виж какво правим. Чакай, ще му дам на това сайте. О, аз мога взема негев. Чакай. Така, обърни се на малко. Обърни се. Ай, губи. Хубаво, аз трябваш да мина от лоуър, защото закъснях. То има някакъв лоуър. Лоуър има, има лоуър. Ма той е в... Те ли ще ми пушкаш лоуър, а? Няма никой на лоуър. Кой с мене? Ох, кой има флашен тебе? Има един мид. Опа, има един там на бъл. Опа, заклещих ми се. Оо, зад нас. Къде е зад? На втори ли, ба? Диспаун. Охо, ма играй май за. Ако може да бе, аха. Дака, кутия. Да. Ясно. А, бомбата е на мидъл има. Да, о, сам. Забавно. Гледай сега как се клъчва с мидъл. Аз гледам как лагваш. Чакай да ми свърши лагването и тогава ще клъчвам. CT трябва да е. Защото някъде там умре. One A-сайт. Ах, ти са пиве. Не, ми нищо. Айде, 4 на 11, добра игра. Въпреки, че нямам много килове, имам много асисти. Виж, 2, 6 асиста, 4 асиста. От техния отбор има само един, който им кери играта. Другите да, имат по-малко. Другите е не строят, човек. Да. Добре, кой сме? Всички ли сме лонг? О, аз лонг не мога игра много вече има. Да видим. Опа, за лонг играят. Смолк има. Да. А, имаш за шорт играят също. Окей, лонг енд шорт. Направо закажи, че играят. They playing for A. Обаче има на Бейден. Колко ти е странно? Има, има. Може да плентнат на B, така че... Да. Да. Уоу. Хареса ми това. Има един мид. Двама мид. Майко! Бах ти куфата, човек. Аз обаче вземам глок. Трима сме срещу двама, можем да ги вземем. Кола за сигурност. Ох, мале, ко направих, бе? Къде е? Не знам, дефюзвам. Дефюзвай, че? Нямам време. Имаме. Ама, аз нямам кит. И аз нямам кит. Добре, еми. Аз нямам кит просто. Пазих някой с нощ, тъй че. Да, аз знаеш какво направих? Беше ми включен, някой ми беше включил бърст мода. И аз ги убивах и ги убих с бърст мод. Някой гледам бърст мод кофа. Ники. Ти умря, аз убих някой с нож. Видях бе. Защото ти умря. Добре, аз взимам пиле. Отивам на Б. Ама загубих време, благодаря за дигала. Това ще боли. Мерси. Май играят за шорт. Не, ждат на Б. Не, играят за А май. Може би да. Ама аз отивам да пазя Б. Ти ако искаш, аз съм спилен, си ще ги... Опа, би! Опа, умря, хил, дай. Умра. Не, чисто е вече, бомбата е една. Давай да ходим бързо, че зеления е сам. Аре, аз ще хода да помагим. О, фак ми. Без сами сме. Аз паче ще мина през лонг. Окей. Просто казвам. Аз трябва мина принцип пред CT и ще мина пред CT. Ей, как му цели, бе? На рампа. Дамай.
go, boys! Stavi si! Aaaa, bre, bre. Сега, сега. Аз къде играя? Аз се чуя. Аз имам пари за PG версии. Аз просто отидах и ги намлатих само с едно текче, човек. Да. Аз чувам... Да, кази ми молотов. А, чу чуваш на бед, бре. Ей, ми начиш дойдат при нас, защото няма молотов. Ох, майко! Ти си заболял раз. Again long, maybe. Опа. Не, не са лонг, мида са. И шорт няма кой да пази. Опа. Аха, ти са при вас. Опа, на Б. Край, край. Би. Де е раунд? Има един там с... Мерси, че ми каза, аз съм спидиверсей, какво да го правя? А, може да го убиш, бе. Охо. А, така. Опа. Внимавай, че има тази пи този път. Ла, мидор. Сам ли съм? Да, да. Що ни каза ти, бе? Аз нямам време, аз нямам кит. Мини през виндъл, ще го очакват. Браво, Ники. Джи! Върти ми го, върти ми го. Взимявай. Има ВП. Малко късно обаче, аз не мога да се кача. Можеш. Ей, мини не ша. Ах, мале. Ама имам калашник. Оооо, край, той е рип. Ти си мата, аз не е то човек. Браво е. Убих единия. Teen HP, бомпунг. На 10 ти само. Браво. Аз някакво се обръщам и гледам. Само на 10. Еми, 88 съм набил. Бяха трима. Отдясно е. Райт бокс. Пашим. Опа, край. О, видя го. Той е изи пизи. Окей. И ти, виж. Ей, стой калашник, нанизах магистралите. Ама не, аз почвам друго вече. Готови сме за битка. Само нето, ако може някой да ме покрива. А, той лавя играе пиленци. Ари покажете се на лонг, ми няма да играят за лонг, ще играят за... Ще играят за Б. Не, няма да играят за... Лоре... Лоре чисто. За Б играят, защото един умря на Б току-що. И Апаре чисто също. I don't know. Ей, с Б. А, играят. Б. То с как рипна веднага... Може би там на неговото любимо място. Ааа! Нинджа! Нинджа дефюз! А, той последне някъде на майната се чуи. Кой му цели, бе? А, той бил тука. И... Ей, добра игра, бе. Добра игра. Вот началото. И те си имат... Те си имат много як отбор. Свет... Ей, само зеления не е най-добрия, ама... Виж сега. Ей, сега... Всеки има звезда, това е най-важното. Ми играй. Ей, дори му жага си. GG. Застави матча и получи 30 минутен бан. GG. Ай, дай нещо, бе, дай нещо. Така, това беше за днес, хора. Ако ви е харесал клипа, дайте един палец нагоре, абонирайте се. Аз бях SpeedyX и... До скоро!